Румпи Студио представя Последно време. Вдигни ръцете. Да, сега. Карай по-бързо. Колко още остава до Снейк Вали, Джак? Ще видиш, като стигнем онзи каньон. Качвай се, скоро ще се стъмни. Много съм ви задължен, сър. Преди и аз свирих на китара. Скъпа, помниш ли когато ти свирих под прозореца, а ти ме заляз вода? Накъде си тръгнал, страннико? В Снейк Вали. Да не би да свириш там. Не, бягам от едни хора. В нещо си се забъркал, май. Имам информация за едни хора. Нима? Те ме преследват, за да не кажа какво знам. Разкажи и на нас да чуем. Ами, бях в манастира Шаолин. Тренирах кунг-фу там, докато един ден разбрах, че някога там са идвали извънземни. Нима? Извънземни съществуват ли? Даже някои от трениращите там са такива. Притежават нечовешка сила. Те се въплащават като хора и са между нас. Да не би да си гледал много филми, приятел. Накрая се наложи да избягам от манастира. Едно момиче също ги видя. Извънземните ни преследваха. Едва се добрахме до летището в Пекин. Хванахме самолета, но като пристигнахме в Ню Йорк и я изгубих. Това е всичко. И сега те преследват? Да, и възнамеряват да нападнат земята. Говорих за това в няколко телевизии, но мислят, че съм откачил. Имаш късмет, аз работя в телевизията. Пусни ме в новините. Там има една църква. Да влезем там тогава. А ченгетата? Не се безпокой. Извънземните не понасят църкви. Нека влезем вътре. Хубаво е тук. Църквата е нашето защитно поле и нашите молитви също. Нека се помолим тогава. Боже, помилуй мене грешника и избави ме от моите преследвачи. Боже, прости ни, че обрахме магазина. Вижте, там някой рисува. Ти ли нарисува това? С Божията помощ.
А какво прожектираш? Прожектирам свои анимации. Анимацията е много добра. Става да я пуснем по телевизията. Оставаме парите, които откраднахме, за църквата. Ще бъдат за дарение за стенописите, които си започнал. Желаем ти приятно рисуване, но трябва да тръгваме. На другия ден... Трябва да тръгвам за работа. Само се спъвам в тези чехли. Това съм аз, как чета новините. Добре, че снимаме предварително предаванията. Включваме нашата репортерка от мястото на събитието. Сензационно убийство на 10-та улица. Как е станало, господин полицай? Продупчене с винтовер. Направо ужасно. А къде по-точно? Този Джак кога ще идва в телевизията? Ще трябва да му звънна. Пускайте рекламата. Този идиот винаги закъснява за предаване. Ще го уволня най-накрая. Писна ми от него. Всеки път се успива, когато има предаване. Направо ужасно. Пускайте още реклами. Ще му извия врата на този. Само реклами в тази телевизия. Джак пак закъснява за работа. А, ето го най-после. Ожених се за него само защото е медийна звезда. Дали не трябваше да се ожена за Джон? Харесва ми с Джак, че с него обираме магазини, а след това той прави предаване от това. Трябва да внимавам с тези репортажи, които правя. Извънземните може да решат да ме премахнат. Но репортажите с обирането на магазините е вече изтъркана тема. Убитият е извънземен. Невероятно. Това е топ новината. Ало, шефе, ти ли си? Ела веднага в редакцията на телевизията. Идвам веднага. Скъпа, отивам в редакцията. Чао. Директно от място на събитието. Мистериозно убийство. А, пускайте новините. Измислете нещо, за да запълним времето, докато Джак дойде. Убитият е бил агент на ЦРУ, но организма му не е на човек, а на робот. Джак, пази се. Не се безпокой. Репортажите, които Джак прави за извънземните, ще му навлекат само беда. Какво ще искат тези от мен? Тръгвай с нас без много приказки. Качвай се в колата, човече. Какви са тези шестици? Няма да ме маркирате. Вие не сте хора, а демони в плът. Моето кунг-фу ще разбие извънземните ви представи. С колата по-бързо ще стигна до редакцията. Джули, идвам да те взема. Приготви се. Ами предаването... Здрасти, влизай. Следи ли те някой? Май, да. Извънземните са по петите ми още от Пекин. Да се махаме, те ще дойдат тук. Да тръгваме тогава. Само да се облека. Не отваряй, това са те.
Обличай се бързо. Хайде, готова ли си? Готова съм, облякох се. Ще минем през съседния апартамент. Дръпни штората, за да не ни видят съседите. Вече го направих, скъпа. Никой няма да ни види. Сега сме съвсем сами. Извинете ни за безпокойството. Джак се прибира. Аз ще го посрещна. Тихва ни птиченцата, че избягаха. Извънземните са тук. Ето ви един юмрук. И още един. И още един. Сега ще ви прибия всичките. Джули, къде си? Какво и направихте, мерзавци? Ще ви прибия всичките. Май се измъкнахме. Харесваш ли хип-хоп, шаолинец? Там в Шаолин има друг вид хип-хоп. Иначе добре се биеш. Това превъртане, умееш ли го? Даже и по-сложни мога. Виж този дебелак как се кълчи само. Доста е подвижен. Виж този се върти на задните си части.